Приятели, здравейте, заповядайте, елате по-насам, ако сте разгледали вече изложбата. Казвам се Петър Стойнов и съм представител на Софийския дискусионен форум и на общност културно наследство, архитектура и памет. Ние преди 5 месеца няколко формални и неформални организации се събрахме в интернет пространството. Направихме тази група и поради така честите случаи, които имаме в столицата и в страната изобщо, решихме да образуваме тази наша група и да помогнем с каквото можем да запазим това наше богатство, което имаме. В него включвам и старите сгради, които имаме в някои от големите ни градове, и руините, както и други сгради, като знаете, София, например, е страшно богата на минерални води, изобщо цялата ни страна е богата на минерални води. И нашите предци на времето са опитали да направят красиви бани и така, да не продължавам нататък. В общността културно наследство, архитектура и памет влиза форум културно наследство. Те направиха страшно много през последните 3-4 месеца. Дори подготвиха със своите специалисти, които разполагат някои предложения, които бяха внесени в Народното събрание преди месец. И оттам очакваме отговори и очакваме по някакъв начин да ни обърнат внимание хората, които пък внесоха преди известно време така промени в Закона за културното наследство. Освен форум културно наследство, при нас е инициативата за запазване на културното наследство в България. Аз обичам водата, както и Софийския дискусионен форум, който вие знаете добре, миналата година покани в България изключително високи личности от Чешката република. Тук беше княз Шварценберг по наша покана и по-късно спомогнахме на инициативата Правосъдие за всеки да поканим госпожа Маковей в България. Предстоят още събития, които сме подготвили в тази посока за запазване на културното наследство. А сега бих искал да дам думата на архитект Анна Неврокопска, която ще ни запознае с част от нещата, които са подготвили. Благодаря. Първо искам да благодаря на всички вас, които сте дошли тук. С това, че сте пожертвали част от времето си в събота, за да дойдете и разгледате прекрасната изложба на Здравко и Очев и едновременно с това да участвате в дискусията, която ще се състои след малко, за това какво и как можем да направим, за да съхраним нашето културно наследство. Нашата идея беше преди да започне самата дискусия, да ви представим проекти на архитекти, всъщност тяхните дипломни проекти в областта опазване на културното наследство, с които са участвали в конкурса за най-добър дипломен проект на Дружество архитектурно наследство, организирано Дружество архитектурно наследство. Този конкурс се организира вече трета година и в него участват всички висши училища, в които има специалност архитектура. Проектите са много интересни и ние от самото начало искахме те да получат много широко обществено разгласяване, за да може повече хора да видят това, което младите архитекти и тяхните преподаватели си представят и мислят, че трябва да бъде истинското бъдеще на паметниците на културата. В момента това, което предстои всъщност, е кратко представяне на всеки един от тия проекти, които виждате тук, на мултимедия, като проектите ще бъдат представени от техните автори.
всъщност два от проектите ще бъдат представени не от самите автори, но поне ще не могат да присъстват в момента. Въпреки всичко, съвсем накратко, в рамките на 5 минути, ще бъдете запознати с всеки един от тези проекти. Впоследствие може, ако има някакви въпроси, да отговорим на тях. Мисля, че това, което следва, се заслужава да се чуе и да се види. Благодаря ви за внимание. Сега след краткото встъпление на Жана Поповски, искам да ви благодаря на всички вас, че сте тук. Да благодаря на замкмета на София, господин Чубанов, че също е сред нас и обърнал внимание на тази среща. И да дам думата и на Владо Руменов от Форум Културно наследство, 2-3 думи да кажа преди студентите. Съвсем 5-3 думи мога да кажа, че така, не във връзка с събитието, но да кажа, че споменание е изключително важно, че успяхме да слушаме това културно наследство, който така в момента е един доста според мен силен опонент на и се опитваме да бъдем колектив на властта. Много се надяваме да сме успешни и да стигнем с един разумен разговор, да стигнем до едни добри решения. И така, това е което мога да кажа. Добър част на новите хора и успех на начинанието, което сме захванали за оказване на архитектурното и въобще културното наследство на България. Сега давам думата на архитект Станислава Марковска да представи първия проект. След поканата и се радвам за цялото събитие, организирано от тях. Ще представя моят дипломен проект, който тогава, преди 3 години, започнах с темата Татяна. Както всички запознати с Чичената град знаем, характерното състояние в квартала е от 4-5 етажни постройки с не разчленени често фасадите, но за сметка на това някои чак са доста богато декорирани. Обект на моята дипломна работа тези два дипломи да складам с част от личния ансамбъл на Омика и Вал Базо. Характерното гъсто застрояване в квартала съответно доведе до решението на моята намеса. Част от проблема на сградите да бъде обнети, да отговори на новите обществени нужди на сградите. Концепцията на проекта ми е свързана с това да обогатява личния ансамбъл и смятам, че постигам това с изграждането на един нов обем, който следва линиите на съществуващите покриви трябвате от улицата. И това беше резултат от включването на средата, което всъщност определя, че намеса в тази когато орнаментирана фасада няма как да се случи. Единствена намеса може да бъде направена в интериора отношение на петата фасада. И това е моята, така да кажа, закачка в проекта. Понеже петата фасада често се игнорира, защото от нормална човешка перспектива покривът става почти незабелязан, но във времето на модерната архитектура, във времето на високите магистрали, мостове и самолетите, трябва да бъдем внимание и на петата фасада.
това този обем на негативен покрив, който аз създавам, покрива и вътрешния образувания вътрешен двор, пресила се и образува входовете клапи втърстепени към сградата. За да бъде постигнат това индустриално усещане, използваният материал за моята навеса е Deco Gold. Това е покритие от мед и алумини, което има своите златисто-медни отрязъци. И през различните части от деня и годината и през целия живот на сградата, тези нюанси са различни и в случая корозирането и потъмняването няма да е ефект, а в случая ефект и още веднъж ще подсили усещането за мириса на тютюн и неговия облик. Може би най-ценното в отношение на конструкцията на съществуващите сгради е мощната дървена конструкция на покрива, която в доста сградите е добре западена. И моята концепция е тя да се представиш по един по-интересен начин, под формата на видими дървени пергали, върху които сякаш лежи новия обем на сградата. По отношение на конструкцията, на проектираната надстройка, създава домоносеща се лека стоманена конструкция, която е укрепена в хоризонтално и вертикално направление с стабилитетни връзки. По този начин затваря рамката на домоносещата конструкция. Мощните едино третирани пространства се пристройват в апартаменти за временно или дългосрочно обитаване от артисти или просто хора ценители. И името на хотел Никотяна е името на мястото, което би могло да бъде място за доста културни събития и за среща на хора с отношение към изкуството. Да отговори на нормите за размер и светла височина на стаите, някои от ателиетата и лофтовете имат горно осветление. Също така, всяка една от сградите по една плоча премахва, за да отговори на нормите. На един от складовете предвиждам бар с тераса под дървената конструкция, а в другия склад предвиждам бар, басейн, в който се отразява дървената конструкция, също така обема с латинските отрязъци. Още влизането в сградата усещаме това индустриална атмосфера с драматичния атриум, който предоставя гледки към всички нива на сградата. Възкрадите са различни от различните нива, но винаги стълбите са на фона на статическо покритие. В образуването и вътрешен двор предвиждам ресторант, като там използваният материал за покритието на това отново златист, на този път под формата на мрежа. Така през деня пропуска слънчевите лъчи, а вечерта предоставя една интересна гледка от стаите в хотела. Ресторанта на две нива, като второто ниво води към стая за дегустация на тютюн с видими въздухопъти, които са прекарани и са видими на фасадата, както в момента в Русграда. Това са погледите към
най-ясно става сюжета за надстройката, която надстройка всъщност е мястото за конференция, срещи и което представя една панорамна и по-различна гледка към Пловдив с дъх и мирис на тютюн. Много благодаря на Станислава, а сега архитект Стела Динева ще ни представи нейния проект. Заедно с Никола Положухаров. Готова се гър. Заповядайте. Добър ден на всички. Както е върт, аз съм Никола Кошкаров, архитект Никола Кошкаров и архитект Стела Динева. Ние ще представим първо общ проект за ревитализация на тютюневия град. И после всеки по-отделно ще представи неговата визия за конкретен тютюнев склад. Тях са с обществена функция. На много от жилищните сгради също са се превърнали в къщи за гости. Продължихме с анализ на функцията на самите складове, като сме ги разделили на складове, които са запазили автентичната си функция, складове, които са адаптирани с нова функция, занемарени складове и складове, които всъщност са съборени и вече не съществуват. Като с тази схема и с отколки в тютюневия град, ние всъщност показваме кои според нас са добрите и адекватни намеси и кои са грубите и неадекватни намеси. Има и няколко проекта за някои от складовете, но все още не са в сила. Разгледахме и кои от тях всъщност са културни ценности, декларирани, кои са обявени, групови и единични паметници на културата. Също за да представим важността на тютюневия град за град Пловдив, разгледахме неговата история
И всъщност започнахме с историята на тютюнопроизводството в България. И как всъщност Пловдив е било основно средище на тютюнопроизводство, както преди, така и сега. На следващата схема показваме основните фабрики в различните градове, в Асеновград, град Пловдив. Всъщност благодарение на тази тютюнопроизводството града се е развивал. Отворили са се нови фабрики, нови работни места и Пловдив е добил един нов облик. Тук сме разгледали историята на градоустройството. Всъщност една от улиците на тютюневия град е улица Иван Вазов, която е основна артерия за града. Тя има характерен архитектурен облик и един част от този облик всъщност са сградите, складовете от тютюневото градче. Също така, всъщност тютюневите производители са натрупали капитал и са искали сградите им да бъдат представителни. Затова те са проверили в лицето на едни от най-известните архитекти за това време на град Пловдив. Така се показва, че всъщност едни промишлени сгради могат да имат много внушителен вид. Те всъщност са били представители на обществените сгради, а не просто промишлена архитектура. Освен това, на базата на тютюневия град всъщност е написан и романа Тютюн, както и е сниман филма Тютюн по едномерния роман в Тютюновото градче. И след всички тези анализи, след тази богата история, този специфичен архитектурен облик, тази специфична атмосфера, всъщност тютюневите складове в момента изглеждат по този начин, за съжаление. Изградният фонд е в изключително лошо състояние, както сами може да видите. Получихме какви всъщност са намеренията и дали има стратегии за развитие на този град. Като се запознахме, че има създадена алтернативна карта на Пловдив, фондация 365 правят обиколки на Пловдив по време на One Architecture Week. Пенка Калинкова направи една изложба за изчезващия тютюнев град, за да може да се популяризира. И разгледахме примери по света, както и в България, с изоставени промишлени зони, какво може всъщност да се случи с тях и че всъщност се случват неща с тях и се възвръща техния живот. И това са примери в България. И на следващия слайд. Всъщност ние тук показваме нашата идея за развитие на тютюневия град и смятаме, че той може да бъде едно ново културно средище на град Пловдив. Решихме да го обвържем с изкуство и с култура. Мислим, че по този начин ще се създаде една нова социално-економическа среда. Също така, изкуството ще може да допълни подходяща функцията на тези сгради, тъй като те са с големи обеми, обширни пространства, имат северно осветление или покривно и смятаме, че това ще бъде една подходяща функция. Като спрямо това различните складове, къде се намират на територията на тютюневия град и спрямо техните обеми, ние сме разграничили няколко функции. Функции за лов, жилища и ателиета, за студентски общежития, обществени културен център, както и тъй като в момента има все още съществуваща фабрика, тя да се превърне в музей на тютюнопроизводството. И един от тези складове всъщност разработвам аз. Това е склада на Димитър Кудово. Всъщност това са едни от може би най-известните и най-красивите складове в тютюневия град. Те са построени 1919-1920
2020. Бивши собственица на Димитър Кудово, който е един от най-големите, дарители не само за Пловдив, но и за България. Складовете са на 4 етажа с покривно пространство и вкопана изба. Те са два симетрични склада, еднакви са както по разпределение, така и по обем. И въпреки това, че имат монотонно разпределение, всъщност въздействат пластично заради добрата си архитектура и декоративното си оформление и орнаменти. До тях е така известният склад с терапии, който също е частна собственост, изоставен. Той е построен някъде в 1925 година, като както минахте складове, така и този склад също е с мощна дървена конструкция, от дървени клони, греди, трехстепени и главни. В този склад обаче 1950-та също се прави намеса за смяна на функция и дървената конструкция вече липсва, вече е бетонна. Но и затова някои от прозорците всъщност са затворени, но на фасадното оформление не пречи толкова тази промяна. Запознах се с това какви галерии и музеи има в Пловдив и разбрах, че всъщност те са съсредоточени в Стария град и в центъра на града. Това е моята идея, всъщност тези складове да се превърнат в изложбен център, който помещава както музей за тютюна, така и да има съвременни изложби. Разгледат примери от света, които могат да помогнат за отражение. Направих ценностна характеристика, с която показвам, че За мен е важна фасадата, важна е и дървената конструкция, тя е автентична и според мен трябва да се запази. Съседният склад, който има намеса, предлагам да се примахне тази бетонна конструкция, защото тя не е автентична. На следващия слайд всъщност показвам това, което мисля, че трябва да се разруши. В складовете на Кудово разрушавам междуетажни пространства 2, просто причина, че същината на складовете е била 1,80, защото се е складирал тютюн и за изложени пространства ми трябва двойна височина. Тук на триизмерен разрез, малко по-долу, показвам разликите с старата съществуваща конструкция и новото решение, което предлагам. Конструкцията я оставам изцяло видима. Сама по себе си мисля, че тя е интересна. Това, че разрушавам две междуетажни конструкции, слагам стоманите и хикс-връзки, които могат да видите. Това пак е на съседния склад, който може да се виждат разликите. Помещавам в различните етажи пространства за музейна тютюн производство в България, по света, музейна историята на тютюновия град, съвременни изложни пространства за съвременни експозиции, мултифункционални зали. На горния етаж също мисля, че е било интересно да има една зала за дегустация на тютюн. Тук на този разлик също може да се види моето решение. Фасадно отношение от архивни снимки и информация. Оригиналният цвят всъщност на фасадите е бил по-светъл, колко сегашния. Моето решение е максимално да се запазят от етичен си вид. На следващите фасади се вижда и връзката с съществуваща сграда в червено, която вече е адаптирана в този център. И това са визуализации на това как аз си представям складовете да изглеждат, а по-надолу се виждат и интериорни снимки на изложбените пространства.
Бокаров, предстои да видим неговия поет. А сега, както пак разбрахте, ще видите моята. Той е на срещата... Ама ще говорете към публиката, да не казвам. И по-високо си видите. Ами, това е също да ме опитат. Защото... Ако по-напред, може да спитам. Сега... Смени на... този склад е създаден от дружество Холтап, не си спомням коя година, 1928, обаче се случва едно земетресение, което бива разрушен, след това той бива преизграден. Да, това представляват на... самите тютюнопроизводители създават още две сгради в същия парцел, за да създадат складове за тютюна и работни там, където се обработва тютюна. Това е сградата в всъщност не е момента състояние, защото два месеца след тази дипломна работа този тютюн беше, този тютюнен склад беше разрушен. Това беше състоянието, което забавихме. Това личи от тук дървената конструкция. Дървената конструкция беше... сградите бяха паднали, дървената конструкция почти беше останала. На самия парцел, трите сгради, понеже сградите са три, има три вида разрушения на самото място. Едната сграда е почти запазена, но е в много лошо състояние. Запазени са фасадите. На другото крило сградата е разрушена от към фасади, конструкцията седи. И третото крило е съвсем разрушено, което отказваше за мен три различни вида подхода към естетиката на новите сгради, които ще направят. Да. Идеята за новата сграда ми дойде от идеята за новата сграда е архитектурно училище. Както знаем, в София и в Варна, в големи градове има архитектурни училища и университети, висши. Но в голям град като Пловдив и известен с неговата архитектура няма такова. И за мен беше важно да направим такова училище и в Пловдив. Разгледахме различни училища или образователни сгради от света. Тук показвам кои части са запазени и кои части искам и аз да запазвам от сградата. Запазва се, разбира се, едната сградата, която е запазена като фасада, се запазва като фасада и като конструкция. Разбира се, тя се укрепва допълнително, за да може да изпълнява новите функции. Исках да запазя дървената конструкция, защото тя за тютюневите складове е много използвана дървена конструкция и исках да запазя и това нещо. Разгледахме примери за дървена конструкция от света и за дървена конструкция в високоетажни сгради. Дойде момента за идеята, откъде идва идеята. Моята идея дойде от оранжерите за сушене на тютюн. Може би сушенето на тютюн е едно от най-важните неща за тютюна. И за него се използват, понеже архитектурното училище има нужда от светли пространства, големи пространства, един вид исках да направя такава архитектурна оранжерия за новата част на сграда. Тук си виждат първо новата сграда как върви в височина, а другото, дясното изображение, едно върху друго, представлява моите етапи на работа и как съм разработил проект. Може ли да отида там да подказвам? Да, ние ще преместим на това.
неща. Едни и такива неща. Това е сградата. Това е сградата, която се беше запазила най-много. От тази бяха останали само колоните и игрите, само конструкцията типи. А пък тук тези две сгради бяха напълно разрушени. Беше една нива, на която имаше партирани хори. Това значи, че трябва да има три различни подхода към проектирането на тези две сгради. Едната се реставрира конструкцията и се разпределя фасада. Другата се създава нова фасада с нов материал. Обаче на предишните слайдове, понеже имаме данни това как е изглеждало, с същия растер на прозорци и с същия растер на фасадите, правя едно ново решение. А в новата част, понеже тя е съвсем няма останала сграда, реших да направя нов тип дървена конструкция и нов тип фасадово фасадово. Да, тук се показват различните етажи на изглеждане. Това е главният вход към училището. Има копиран център, комуникация, кафе. Съжалявам, че не се вижда добре. Да, мултифункционална зала. Тук са работилници за камък, за дърво, за стъкло, за метал. Тази тук сграда, на първия си етаж става един вид столова и хранене на университета, а пък в тази част става вход за библиотеката към университета и разбира се, не само към университета, а ми всеки може да помещава един вид да посещава библиотеката. Това са втори етаж. Тази сграда, понеже членението е на 5 етажа, подземите са на 3, обаче са с разминати етажи. Тази сграда има 2 друго нива. На този етаж се помещават лекционни зали. Тук на второ ниво и трето и четвърто се помещават учебните зали на на третия етаж тук се създава едно макетно ателие. Тук са другите ателиета за архитектите, преподавателски кабинети и читаме за библиотеката. Това са, както казах, двете нива. От едното, което е по-приемното пространство на тази сграда, се създава ателие за визуално, за изящни изкуство. Това е си терена с... Добре. Това са 3D визуализации на сградата. Връзките е дължко между тези сгради. Това е моята визия за тези сгради. Един вид, както казах, архитектурната оранжерия. Старата сграда на Булгарта пак е запазена и реставрирана. И съжалявам, че и това е тази сграда, която се запази конструкцията и по стара растър и
стандарта се създава нови. Това е вътрешното пространство, което се създава между четите сгради. За тези визуализации на ателието. И благодаря за вниманието. Предстои да видим и проекта на архитект Елена Рударска, който ще бъде представен от нейната колежка Антуанета Стоева, тъй като госпожа Рударска не е в България. Заповядайте. Приятно ми е да ви се представя. Аз съм архитект Антуанета Стоева. С удоволствие пред вас ще представя проектът на архитект Рударска, която за съжаление не може да присъства лично. Да преминем по същество, тъй като колегите вече ви запознаха с градоустройствената среда, запознаха ви с складовете, с тяхните архитектурни качества. Така че аз набързо ще ви запозная с проекта на колежката. Тя е разработила съответно много добро проучване, освен на това и конструктивното проучване на складовете, тъй като знаете, те са в рушащо се положение. По нейният проект разработва три съществуващи сгради. Складът на Кодово, който е разположен на ъгълът на улица Капитан Андреев и Иван Вазов. Тютюневият склад Картела на улица Иван Вазов, ъгълът с улица Екзарх Йосиф и тютюневият склад разположен на улица Гемен Димитров и Екзарх Йосиф. Конструктивната система на сградите е от смесен тип с масивни носещи външни зидове, с магнетонни рамки, спълни по монолитен начин. Състоянието на конструкцията и нейните носещи елементи е анализирано от инженери. Заключението, че се изключва прякото, безконструктивни усилвания, използване на сградите, независимо от липсата на видими дефекти по елементите. Новото предназначение на сградата изисква драстична намеса в конструкцията, каквато е предвидена в проекта. Разположението на табло 6. Сградата е предназначена за провеждане на различен вид културни мероприятия. Първият етаж е ресторант и магазини, максимално съхранен индустриален дух в интериора на сградата. Предвижда се използването на естествени материали, запазване на тукените стени, обединяване на пространства. Архитектурното решение е съобразено с достатъчна степен за евакуация, необходимите съответно входно-изходни нива. В резултат на дълги градоустройствени проучвания двете сгради се обединяват. В тях се разполага концертна зала и фойе към нея, нужни на града. Изгражда се нов главен вход към улица Иван Вазов. Изгражда се нова конструкция с стомобетонни колони, разположени по периферията на фасадите за допълнително укрепване. Предвижда се покривната конструкция да се изпълни с метална ферма и да бъде запазен силуета на скатния покрив. Концертната зала е от среден тип, изгражда се странични сцени, задна сцена и възможност за гостуване на оперни състави. В момента в града липсва такъв тип зала. На второ ниво има тераса за зрителите, както и зимна градина, разположена на покрива на концертната зала. Отстъпления покрив на сградата. Идеята е да се получи ефектът сграда-сграда. Втори етаж е галерия, изложбена зала и конферентни зали. Панорамен изглед към ресторанта и директна връзка към концертната зала. Предвидени са всички необходими обслужващи помещения.
в последното табло е обърнато специално внимание на темата за залната акустика предвид целта на проекта. Бих искала да приключа краткия анализ на този проект с въпроса защо тюневите складове трябва да бъдат съхранени. Смятам, че и дискусията днес ще ви даде отговор на този въпрос. Наш дълг е да запазим за поколенията архитектурния и историческия спомен на място, като ги адаптираме и им дадем нов живот. Доброто местоположение в тюневите складове е голям плюс за развитието на тази територия и може да стане новото обществено-културно средище на Пловдив. Всичко това, подплатено с икономическа обосновка за добри резултати, би могло да убеди собствениците, че има смисъл да спасим тази част на града. Пловдив е победител в надпреварата за Европейска столица на културата през 2019 година. Защо място за провеждане на различни събития да не бъде именно тютюневият град? Благодаря. Браво! Антоанета Стоева, и сега ще видите последния проект, който е на архитект Адриана Щерева, който ще бъде представен обаче от архитекта Анна Невроковска. Заповядайте. На културата и част от уличен ансамбъл улица Иван Вазов, група паметник на културата. Съгласно заданието за разработване на проекта и указанията за пълно придържане към изискванията на наредба номер 4 на МРРБ, част консервация, реставрация и експониране на паметниците на културата, разработката е изпълнила изискванията в част проучване на общия устройствен план на Пловдив и системата културно-историческо наследство към общия устройствен план. На базата на резултатите от обстойно историческо и обемно пространствено проучване са изведени предложения за реставрация и адаптация, за разширение и дострояване, възстановяване на изчезнали обеми, префасадиране в синхрон с изискванията за функционално и обемно пространствено обвързване между старо и ново. Въпреки огромния обхват на задачата е направено забележително подробно заснемане на съществуващото застрояване в квартала. Заедно с периодизацията на възникването на тютюневите складове е направен задълбочен исторически анализ на околното застрояване в широк периметър. Всичко това е добра отправна точка към решението на поставените социални и архитектурно-пространствени проблеми и обосновава избора на кандидат-архитект. Подробно са проучени архивни материали, стари снимки, планове и други източници за проектната територия. Извършено е архитектурно проучване и документиране на паметниците на културата и прилежащата среда. Обобщена е цялата информация за културно-историческото наследство в едно със значимите точки на обществена дейност в обхват много по-голямо от зададени. От историческите и градоустройствени проучвания авторът обосновава избора на намеса. Оценявайки съществуващите сгради, предлага нова функция и дострояването им, както и оформяне на междинните квартални пространства. Цели да превърне зоната на тютюневите складове от символ на разрухата и абсолютната незаинтересованост в кипящ притегателен център на обществен живот. Посредством опазването на архитектурното наследство се преформулира кода на разпадащата се градска среда. Спускайки мост към оригиналната функция на зоната, проектанта сполучливо кръщава новия комплекс, фабрика за култура и научни открития. Инкубатор за идеи, инициативи в областта на културния, в областта на културата, технологията, своего рода технологичен парк, културен и технологичен парк. Желанието за разнообразие на функционални звена е довело до известно преоплътняване на обема във вътрешната зона на квартала,
Правилно са решени силуетите от към основните подходи, където структурата на старото е преобладаваща. Това е обсъждането. Много благодаря на архитект Ана Неврокопска. И сега ви предлагам да преминем към свободен такъв разговор във връзка с тази наша изложба, която тук е на Златко Йончев. Виждате, че част от нея, част от снимките са обект на внимание. При него са били минералните бани в Овче купел, квартал Овче купел, в град Банкя и в квартал Горна баня. И така ще дам думата на председателя на сдружение Аз обичам водата, Антоанета Салфич, да кажа няколко думи. Те са така доста поработили. Няма нужда да сядам. Благодаря много. Явно ще започнем. Както Здравко Йончев е започнал с баните, така и на мене ми дадоха, ми оказаха тази великанска за мен чест да започна тази дискусия. Да, аз съм председател на сдружение Аз обичам водата, но в същото време съм и член на един граждански комитет, който се нарече Термално нормално. В него влизат няколко млади архитекти, не знам дали са тук в момента някои от тях. Също така журналисти, хора, които се занимават с дизайн. И всъщност ние бяхме провокирани от снимките на Здравко Йончев и от това как е възможно един обектив да събере толкова много голям интерес и да се разкрещи в обществото и да каже да, царя е гол. Всички минаваме покрай Овча купел, всички виждаме как това богатство се руши, цъкаме с език, казваме си, Боже Господи, няма ли някой да се погрижи, и в крайна сметка нищо не се случва, а един фотограф се усмели да ни покаже, че така не може. А ние пък решихме от друга страна, че след като той може, това мъничко момченце, всички сте го виждали, той може да се осмели да го направи, значи ние трябва да съберем усилия и да се опитаме да намерим процедурният начин, по който тези паметници на културата да се съживят. Ние започнахме да работим за водата и се опитваме всъщност да събудиме минералните бани на София, защото смятаме, че това за нас е безценно богатство. Смятаме и надяваме се и вие така мислите, че нашия град е създаден не заради камъните, които в момента са просто една следа, а заради водата, която продължава да тече и която ние, за съжаление, продължаваме с пренебрежение да не забелязваме, да не ползваме и да не се грижиме за нея. Какво обаче решихме? Да, действително, краля е гол. Обаче, какво трябва да направим? Ами търсиме законовите средства, защото ние смятаме, че ние сме законова държава и има процедури, които съществуват. Те са някъде указани, но проблема е може би в нас гражданите, че ние не знаем пътя, по който да стигнем до това да отстояваме своите права. Какво направихме като граждани? Седнахме и написахме един писма до всички институции. Какво се случва с Овча купел? Не знам дали сте, доколко сте запознати. Много накратко ще кажа. Банята се създава 300 година, 333-та. Малко по-напред, нека да кажа, че един от първите закони, може би първия закон, който се създава от новата българска държава от 1891 година, е закон за минералните води в България. Въз основа на който в член 5 на този закон е записано, че баните и минералните води са на гражданите. И въз основа на този закон започва една масова вълна, благодарение на която се построяват всички бани не само в София, но и в България и съответно се създават едни от първите големи балнеологични центрове. Тоест, оказва се, че банята в Овча купел всъщност е създадена до голяма степен с дарения, буквално със средства на сторичани, с техният личен труд. То обаче какво се случва? След 1945 година всичките общински имоти се разпределят ресорно и съответно този имот минава към министерствата.
хората. И след промяната, всъщност, след социалистическата промяна, а след като вече не сме в социализма, се започват едни спорове междуведомствени. Сега Министерството на здравеопазването казва, банята е моя. Общината казва, не, банята е на столичани. А водят се едни дела в продължение на 10 години, въз основа на които Овча купил като имот се оказва, че придобива нотариален акт на Министерство на здравеопазването. Водата, минералната, както знаете, тя е национална собственост. 2011 година госпожа Нана Караджова в качеството си на министър на околната среда и водите върна част от минералните извори. Та Овча купел е върната на общината за стопанисване на концесия за 25 години. Сега аз също задавах този, не беше много сигурно с директорката Татяна Ангелова съм разговаряла лично, която е директорка на въпросната болница в момента. Тя ми каза, че действително двора е, земята е на столична община, но в нашия въпрос, нашето писмо към министър на здравеопазването, той твърди, че имота прилежащите части на Министерство на здравеопазването. Тук сега господин Чубанов също потвърди, че е на общината. Тоест има един такъв казус. Едното е на едното, другото на другото, а в един момент всичко било наше и това наше, ние минаваме около него и то се руши. Разбирате, ние започваме с Овча купел, защото за нас това е един гордиев възел, но всъщност проблемите са идентични, са подобни и на нас много ни се иска да намерим точно процедурата, начина, по който да спасим тези бани, съответно да спасим тези сгради като архитектурни паметници, да можем да ги ползваме. А сега, по случая Овча купел има една процедура, която е идентична с банята в Банкя. Ние стъпихме на тази процедура и не знам дали ще успеем да намерим съмишленици в лицето на общината, защото в Банкя случай е бил подобен. Обаче по някакъв начин, може би господин Чубанов ще ни каже по какъв, са успели институциите, Министерство на здравеопазването и общината да се договорят, разменили са се някакви документи, не знам дали много правилно го казвам, но Министерство на здравеопазването предоставя управлението на столична община върху банята в Банкя. И ние си помислихме така, след като министър на здравеопазването писмено в наш отговор от декември, т.е. преди 3 месеца, той ни отговори, че да. А ние много добре знаем, нали, че банята е наша собственост. Тя съответно се управлява от еднолично акционерно дружество, въпросната болница, която пък се управлява от директорката Татяна Ангелова, но ние нямаме пари. И не можем да се погрижиме за нея, тя не влиза в нашите планове. Да ви кажа честно, ние се зарадвахме много. Защото имаме писмен отговор, в който министър на здравеопазването казва, ние не можем да се погрижиме с това. И логично си задаваме въпроса. Добре, след като той не може да се погрижи и абдикира, значи ние като граждани сме в правото си да изискваме някой друг да управлява този имот. Но да може да се погрижи, защото той се руши. И не е само той. Да, в момента сме в разговори с Столична община. Има отдел, който се нарича минерални води към Столична община. Госпожа Ваня Николова, бяхме на среща с нея. Тя дойде на наш подобен форум. Имаме така заявена, отворена врата. Но ние ще продължаваме да работим в тази насока, ще продължаваме с писмата си, ще продължаваме с въпросите си и отговорите, да търсим, защото хубаво, случва се така, че Банкя имаме прецедент. Значи, институциите са се разбрали, но какво се случва в Банкя вече, може би втора или трета година, не може да се намери кой да вземе на концесия банята, т.е. тя продължава да се руши. Независимо, че институциите се разбраха, независимо, че Столична община пое грижата, казуса на практика, от който ние тръгнахме, той не е решен. Банкия продължава да се руши. Т.е. има някъде другаде нещо, което също се къса по линията и честно казвам, ние сме много
ентусиазирани. Много ни се иска да разбереме къде е тази мишка, която се къса някъде по трасе. Защото, разбирате ли, логичният въпрос на нашите срещи си задаваме, как е възможно? Значи, в крайна сметка са и от една партия управляващите. А представете си, че не бяха от една партия. Те сега не могат да се разберат. А представете си, че не е възможно да няма решение. Не е възможно да няма, да няма път, да няма в изграден законов акт, по който да се стигне до някакво решение тези сгради да не се рушат, а напротив да могат да се използват. Благодаря на госпожа Селфич. Мисля, че е време да дадем и възможност на заместник кмета Чубанов да каже някоя дума, защото наистина минералните води са на всички нас. Ние добре знаем, че този наш град София именно се образува и развил на база на минералните води. Така че, освен това, че те са едно наше богатство, е важно да запазим и тези сгради, които ни напомнят за това, което са направили нашите предци. Повядайте. Добър ден и от мен. Наистина е една тема, която всички ни вълнува, защото баните са не просто места за къпане, както са ги осмисляли нашите предшественици преди повече от 100 години. Те са определящи структурно културното наслагване в нашия град. Това е една нелека задача да се намери решение за тези различни обекти с различен юридически статут и ние също като гражданите смятаме, че когато едно ведомство, в случая Министерството на здравеопазването, няма нагласата да инвестира, да обгрижи своите имоти, редно е то да даде възможност на други да намерят доброто решение. Специално за Овча купел, тъй като ние следим с голяма загриженост съдбата на тази великолепна сграда, която за мен е неразделна част от културния пейзаж на София, но за живеещите е част от тяхния живот за хората от Овча купел. Ние смятаме, че най-доброто решение е действително Министерството да се откаже от така от правата си и да ги предостави на други. Какви са вариантите? Смятаме, например, че с запазване на болнеолечебната функция на това място би могъл да се направи Национален център за изследване на минералните води и клинични тестове, какъвто България няма. Аз вече сме водили такъв разговор и с Софийския университет и с Спортния университет, който има такава катедра, която се занимава с балнеолечение, с рехабилитация. И смятаме, че това място, например, може да бъде превърнато в такъв център с запазване на оригиналните характеристики на сградата, която действително е забележителна. И всъщност там се пада тази сграда, която действително е забележителна и е запазила, за разлика от други подобни обекти, е запазила своя оригинален интериор в значителна степен. Могат да се търсят и други варианти. Една от догмите, с които ние трябва да водим разговор, трябва да се сблъскваме, е дали колко трябва да има къпане в тези сгради. Защото ние показахме с централната минерална баня, че могат да се търсят и други модели. Не винаги тази вода, която е вътре, е подходяща за пиене, за къпане. Някой път се случва водата. Нашите предшественици преди 100 години не са знаели за високата минерализация, както ние днес. Например, знаем, че централният минерален извор, който е на София, римляните са ползвали, е с много висока степен на минерализация. И той би следвало да се консумира само с лекарско предписание. Той е свободен, всеки може да си налее, но ние сме сложили за гражданите табели, че водата е изключително силно минерализирана, за съжаление неподходяща за къпане. Правени са 4-5 опита за концесия. Канени са през различните години концесионери за централна минерална баня, но просто първото нещо, което концесионера иска да види, е с каква вода е този извор. Защото действително изворите са общонационално достояние, те трябва да се ползват. Когато концесионера види, че водата е неподходяща за къпане, разбира се, неговия концесионен интерес значително намалява, още повече, че тогава вече влизаме в хипотеза, че трябва да къпе в спа центъра балнеологичния с чешмяна вода, което е един абсурд. Просто няма как да един концесионер да извади 10-15 милиона, колко примерно би струвала една такава инвестиция, за да налива след това от питейната вода и да прави с нея балнеологически процедури. Но в Овча купел не е такъв случай. Водата става, има всички качества за балнеолечение и ние смятаме, че може да се намери формулата, при която с запазване на балнеолечебната функция сградата да получи малко по-широки функции.
Много се надяваме, увеличихме срока на банкия за концесионер, с който да дойде да инвестира в тази знакова сграда, която всички я познаваме изключително добре и която между нас казано за хората, които живеят в банкия, е може би културен жалон номер едно. В населението на банкия съществува една твърда убеденост, че трябва да се съхрани банята в оригиналния вид, да се запазят нейните характеристики, да се ползва като баня и ние напълно ги подкрепяме в тези им усилия. Така че в тази дискусия ние можем да кажем, че изцяло се присъединяваме към този повик на гражданите и ще работим рамо до рамо с тях да намерим добрата формула специално за банята в Овча купел. Убеден съм, тя може да бъде намерена. Ние имаме идеи за източник на финансиране, ако Министерството съгласи да се раздели с своите права. Имаме идеи как може да се финансира реновирането на тази сграда и сме готови наистина да положим всички необходими усилия. Но всяка сграда и на своите специфики и особености, всяка баня се сблъска с различни проблеми и сте прави, че трябва казус по казус, гражданството трябва да се обедини около тези казуси, за да можем да търсим най-добрите и общоприемливи решения. Искам да кажа една дума и за тютюневите складове, държа да го кажа. Действително това трябва да послужи за всички нас като един тревожен сигнал, че очевидно системата, която трябва да се бори за опазване на културното наследство, не функционира добре и трябва да има диалог. Доволен съм, че в Народното събрание много от нас присъстваха на дискусията. При всички случаи системата се нуждае от сериозен ремонт. Трябва да се търсят най-добрите формули, по които този институционално законодателен ремонт да бъде реализиран, защото очевидно в момента има слабости и сами разбирате, че много от собствениците нямат нагласите, които ние с вас днес тук коментираме. Много от собствениците на такива имоти нямат нагласа да съхраняват и нямат достатъчна степен вътрешната убеденост да съхраняват подобни сгради. Затова ние трябва да се обединим около тези каузи и да ги убедим, че добрият път не е да хитуват и да търсят законови вратички, пропуски и слабости, а добрият път е те самите да бъдат убедени, че запазването на тези сгради е важна мисия не просто на конкретния човек, на конкретния собственик, а на цялото общество. Подчертавам, оставаме готови за диалога за Овча купел. Каня ви, независимо че не отговарям пряко за тази тема, ви каня на една среща разговор, тъй като това е и културен обект и се надявам заедно да можем да намерим доброто решение. Благодаря много на Александър Чубаров. Смятам да продължиме с въпроси от ваша страна, тъй като ние много добре знаем, че в случая закона все още не е гласуван. Мисля, че мина преди няколко дни второто четене. Там, разбира се, има спорни въпроси. Освен това, много добре знаем, че тук липсват и снимките на една емблематична сграда в София, която преди няколко дни, вие разбрахте вчера, така адвокатите на собствениците на къщата на архитект Финго са пожелали от нашия домакин и гост и фотограф Златко Йончев, който в момента не е тук, е в Ловеч, да бъдат свалени снимките от изложбата, както и да бъдат свалени от неговия личен сайт. Ето, че има и собственици, които явно разполагат с възможности, но не изпълняват така предписанията на местните общини и общо се отнасят безхаберно към тази собственост. Затова сега ще дам думата и на текста на Неврокопска, която доста е запозната с тези наши предложения на форум Културно наследство, които бяха вкарани в Народното събрание. И към вас се обръщам да задавате своите въпроси. Това, което се донесе. Няма сега тук да надълго на широко да разказвам за това какви бяха конкретните предложения. Общо взето това, което е така, желанието на общността от хора, които се занимават с опазване на културното наследство, е законодателството най-сетне е да обърне внимание на професионализма, да обърне внимание на това, че в България има хора, които са отговорни, които са способни, които имат знания, които са професионалисти. И тия хора знаят какво правят и е време някой да обърне внимание на тях.
Общо взето, желанието ни е, така както навсякъде в Европа, институциите, които се занимават с опазване на културното наследство, са изключително консервативни, изключително, как да кажа, там се съобразяват изключително много с тяхното мнение. Бихме искали този европейски подход, колкото се може по-скоро да залегне най-после и да установи една стабилност и последователност на опазването на българското културно наследство. Във връзка с това излязохме с едно предложение, нали, моите колеги се направиха доста, как да кажа, професионално, за създаване на агенция за паметниците на културата. Тоест, сегашният институт за опазване на паметниците на културата, който е под опеката на Министерството на културата, да се превърне в агенция, която да може да създаде звена в основните големи градове, региони на страната. И по този начин, този централизиран начин, който в момента, нали, едва ли не се смята за основния виновник на това, че паметниците не са опазени както трябва, да имат по-голяма възможност за запазването им и процедури, по които да има възможност да се запазват. Улеснени процедури. Сега тук Владо Руменов ме подсети преди малко, вие сте видяли в нашата страница Facebook, че в момента кмета Чубанов дава интервю, но той самия го написа вчера, че никой няма право да заплашва фотографа ни с това, че е влязъл и успял да заснеме сградата, тъй като дори има текстове, които са залегнали в закона. Да, в Закона за културното наследство това изрично е написано, че паметниците на културата са достъпни за обществеността и всеки, който иска, може в никакъв случай не трябва да му бъде отказан достъп. Сред нас виждам тук и общински съветници. Господин Велков, вашето мнение по този въпрос за културното наследство? Съвсем неочаквано се включвам. По-скоро, аз съм общински съветник съвсем отскоро, но като по-скоро граждани и човек, който има отношение към темата, дойда да слушам, за да мога евентуално с работата си от тук нататък да съм максимално полезен в това, което се случва. Мене ми се ще да вярвам, че има варианти, при които и бизнес възможности, които една по-интелигентна система дава на управление на културни паметници с една по-дългосрочна програма, не само с ресурси от държавата или общината, а и привличането на институти и фондации, които имат по-глобален, по-така космополитен поглед към нещата, би могла да намери това липсващо звено там, където на пръв поглед дефицита от средства е единствената пречка, за да се поддържа и да се създаде среда. И ако ги разглеждаме само като сгради, наистина като че ли техническите въпроси могат да бъдат решавани с технически средства, но ако ги гледаме в контекста на това, което би било полезно за всички, сигурно има и други заинтересовани страни, които да бъдат полезни и може би трябва да разширим малко обема и обхват. И в ролята си на общински съветник мисля, че мога да съм полезен в тази насока, защото си мисля, че примери от други държави и други европейски и световни примери за подобни добри практики, при които такава ситуация се преодолява с усилията на прагматични решения, има. И трябва просто да ги използвам. Благодаря. Аз ви поканих не случайно да кажете някоя дума, защото си спомня във вашата кампания. Вие участвахте в един дебат пред къщата с ягодите. Да, и тук е и господин Лилов, Виктор Лилов, бихте ли казали някоя дума и вие по отношение на къщите и на останалите културни паметници?
Аз благодаря, не очаквах за да бъда поканен тук да говоря отпред. Както знаете, бях един от кандидат-кметовете заедно с Иван. Стартирахме една дискусия по почти забравения паметник къщата с ягодите, където за наша обща изненада се събрахме кандидат-кметове с практически напълно противоположни политически платформи, някои от нас, не всички, но с една обща идея, че паметниците на културата в нашия град трябва да бъдат спасени. Защото това е нашата история, това е паметта, която ние сме получили като наследство и сме отговорни пред идните поколения да предадем по възможно най-добрия начин съхранена. Това днес не се случва и това е част не само от гражданството, но и от политическата активност, която би трябвало ние като граждани София да подкрепим. И затова е много важно да бъдем активни в защитата на това културно наследство. Когато организирахме тази среща и благодаря на Иван тогава, че се включи в нея и ни подкрепи с идеята, идеята ни беше да използваме политическата кампания предизборна в един позитивен смисъл. Не да привличаме внимание към политическите цели, с които ние се състезаваме в тази кампания, а да използваме кампанията, за да привлечем вниманието на хората към състоянието на паметници на културата, които сме на път да изгубим. Благодарение на това нещо, сега се говори за къщата с ягодите много активно и обществото разбира стойността на този обект и разбира обществен ангажимент той да бъде спасен. И то спасен по възможно най-добрия начин, без тази къща да бъде разрушавана. Същото нещо важи и за баните, снимките на които виждаме тук. София е възникнала заради минералните извори. Това е сърцевината на историята ни. Оттам започва историята на града. И абсурдно да унищожаваме това, което е дало началото на тази история. Всъщност, нашата задача, ако сме хора, които наистина милеят за тази история, е да продължим живота, който тези минерални извори дават по възможно най-добрия начин. И тези минерални извори да се превърнат в един център, който е не само насочен към това здравето на хората да бъде обгрижвано, а и те да се превърнат и в културни средища. Самите сгради на баните са разположени в обекти на парковото изкуство, които са практически напълно унищожени. Това също е един факт, който трябва да го знаем. Те могат да се превърнат, както в много европейски градове, минералните бани се превръщат в изключително ценни и важни туристически обекти и в обекти с изключително висока инвестиционна стойност. Ние имаме същия потенциал. Ние имаме огромен потенциал това нещо да стане. Вместо това, ние унищожаваме баните и за още по-голям ужас, вместо да почетем историята на града, ние на практика унищожаваме историята на града, когато, например, превръщаме Централна минерална баня в музей. Ние по този начин хем унижаваме историята на град София с това, че слагаме, може би, най-ценните исторически артефакти в една сграда, която е на мястото, от което града е започнал да се развива, а и унищожаваме и самата сграда, нейната функционалност, променяйки. Защото това е глупаво, това е пренебрежение. Ние ако ценим историята на град София, като най-богатата община в държавата, би трябвало да направим специален, нарочен архитектурен конкурс за изграждане на музей на София, който да отговаря по възможно най-адекватния начин да представи тази история. И да има специално задание. Не може в басейните на Централната баня да стоят обекти с историческа ценност, свързани с историята на града. Банята трябва да е баня. И банята в онзи римски смисъл на ползването на тази баня е бил един обект за социализация, за срещи, за почет към здравето и така нататък и така нататък. Няма да отделям повече внимание, аз бих предпочел да чуя хората от публиката. Точно така, дори... Иван. Само едно изречение, когато всъщност този дори леко символичен пример, там бяхме 3-4 да. Човека всъщност, показва, че има неща, има теми, каузи и емоции, които вълнуват не тясно сегментирана група специалисти или политически в някаква степен обременени.
или привилегировани лица. Има неща, които ни правят по-смислени граждани, има неща, с които ние можем не само да се гордеем и да състезаваме за светлината на прожекторите в хубавия смисъл на думата. И точно тази ни природа, култура и история са неща, които с така благородна завист гледам какво се случва в пример в Будапешт и подобни гради и си казвам, че сигурно, щом там се случва, то е само на хиляда и нещо километра от тук, рано или късно случи в България. И тази среща днес и тези млади хора, които разказваха за идеите, тук ми дават някакъв повод за оптимизъм, защото проблемите са много, са видими, но трябва да търсим и някакъв добър, позитивен, поне с надежда вариант. За мен той съществува, просто трябва да го намерим и да го приложим. И точно така ние се радваме, че тези млади хора днес успяха да ни представят върху какво са работили и какво имали са като идея за никотяна. Там малко позакъсняхме. Сега смятам, че е време да дадем думата на експертите. Тук е професор Тодор Кръстев, който според мен би могъл да каже някаква дума по отношение на всичко това, което казахме до момента за защитата на културното наследство. Тези паметници. Заповядайте, професор. Добре, за поканата. Като остава това представение, може да се мисли, да обсъждава защо се случва така. Може да се създава този въпрос. Един от дамата, която отговаряше с която е мисля, че беше за организация, изрази също не го умира, защото не съм получил причина, една реална ценност, мисля, че е да концентрираме вниманието само на компания. Значи генерален проблем на нашите възрастни. Баните от нас са много добра. От тази страна се получава по-добра акустика. Даже заповядайте се, не значи, на първо става дума за едно проблем на невежество. За една ниска култура, за една простотия, може да се каже, когато не можеш да оцениш ценността на това, което притежаваш. Това е първо. Има хора, които реално не могат да се дадат сметка, че тези са борети. Ако заведеш такъв човек на тази изложба, той ще каже, ти сте история, ще се занимавате с такива глупости. Т.е. първо става дума за невежество. Второ става дума за една алчност. Това са хора, които искат да се намесят на тези важни места в централни градски части, обикновено изградени представителни места. Искат да вземат това място, да го окупират с една сграда, да го използват максимално, с максимално разгъната полезна площ, която може да им даде максимална доходност. Това става дума за елементарна алчност. Това е същата алчност, ако говоря само за Банис, същата алчност, която кара тези хора да видят една руина археологическа и да искат да използват европейски средства, да ги положат, за да може да изградят от бетон догоре. Да, много по-доходно, за това, което полага смешно, безплатно. На трето място, струва ми се, че става дума понякога за една чисто професионална некомпетентност да може да се използва един ценен фонд, който съществува и да може да дадеш нов живот за една нова функция. Аз напълно съм съгласен с господина, който преди малко говори за Централната минерална баня. Централната минерална баня е един фрапиращ случай за това как имаме една невероятна ценност, един невероятен ресурс. И се радвам, че се спомена Будапеща. Те наричат това катедрали на водата. Да се не говори нищо за музея за история на София. Музея за история на София има право сграда, естествено. Защото тази сграда трябва да става Централната минерална баня, която е символа на цялата приемственост, където на София и така нататък. Това е просто една дълбока некомпетентност. Има различни обяснения за това. Най-различни, това е економически. Сега, аз
позволете ми да се съмнявам в това, с цялото уважение, че това. Но това е един добър мотив да не се прави нищо там на тази тема и да се каже, ма тя е вредна за къпане. Колеги, извинявайте, господа и дами, София си е къпала, аз лично като студент се спомням. 50 години пием от тая вода и нищо ни няма. Значи може да се каже, че тая е вредна вода. Аз искам да чуем компетентно мнение на сериоз, реални специалисти, не политици на тази тема, да се ведат дали наистина е така. Но това е добро извинение. Освен това има някои законодателни причини, които пречат да се вземе такова решение. Ще дам само един малък пример. Закона за паметниците, културата и музеите от 69-та година, който действаше до 2009-та година. В началото си, до 90-та година, имаше една такава клауза, че един обект, ако не се стопанисва от своите собственици, той може да се учреди, да се експроприира. След промените се прецени, че това е една твърде тоталитарна мярка, която не бива да се използва. И това си точка отпадна. Новия закон за културно наследство няма такава постановка. Добре обаче, ако България ратифицира конвенцията за архитектурното наследство на Европа. А според нашата конституция, конвенцията има по-голяма сила от местните закони, ако те влизат противоречие с конвенцията. Тоест, реално може да бъде учреждение един обект, ако не се е опазва. Както е случая, да кажем, с сградата на Фин. Не само да не се представят снимки, а може направо да бъде учужден този обект. И бе отправено искане за тълкуване от Конституционния съд. Наистина така ли е? Може ли България, това беше преди 7-8 години, може ли България наистина да отчуждава такъв тип обект, ако не се стопанисва, спазвайки конвенцията? И тогава Конституционния съд тълкува, че не може. Тъй като конвенцията не важи за България, тъй като българското културно наследство не било европейско. Това беше тълкуването на Конституционния съд, моля се. На българския съд. Те тук са и колегите от правосъдие, за всеки би било интересно да чуете, че имам запитване към Конституционния съд на професора. Покани колегите от правосъдие за всеки, защото те доста така се интересуват. Много добре, тъй като въпросът е юридически, естествено. Но реално е така. Конвенцията казва, че ако един обект не се опазва, той може да бъде учужден. Това се казва конвенцията. Тя важи за България. Как се нарича тази конвенция? Може ли да ни кажете как се нарича самата конвенция? Сещате ли се? Конвенцията е приета още в Великото народно събрание. Ето тук адвокат Биляна Райкова може да помогне в това. Мога ли да ви коригирам, извинявайте? Да. Аз добър момент. Да, извинявайте. Да. Значи, става дума за Европейската конвенция за архитектурното наследство. Да. Тази конвенция е приета в Гранада в 85-та година и е ратифицирана от България някъде в началото 90-те години. Тя е ратифицирана от България. Значи, тя важи според Конституцията за България. А там има такава точка. Такава точка, която казва, че държавите са длъжни да осигурят възможност, ако един обект на архитектурното наследство не се опазва, да бъде отчужден. Се казва там. Тоест, този въпрос не е отработен юридически. Няма яснота в нашето законодателство и това дава прекрасни възможности за много хора. Обекта да остане така просто, без всяка подкрепа, без всяка поддръжка, докато накрая рухне. Така се случи на Лапина, спомняте, една рокна сграда уби две момичета. Знам други случаи, при които хората унищено премахват разни колони и конструктивни елементи на сграда, за да рухне, за да може да използва мястото. Така че този въпрос просто не е отработен. Това ще да стане, между другото, ще да стане и с китайското посолство. Съвсем очевидно беше, че то беше оставено на пълна разруха. Той съм се занимавал с този обект и знам какво представляваше той отвътре и отвън. Когато влязах веднъж вътре, той беше напълно поразен, както сградата на Фингов сега. Аз също познавам от това време, няколко.
госпожа Теодорова, която притежаваше тази сграда, беше показала какво представлява вътре тази сграда. И тези отчаяващи снимки, които благодаря на фотографа, че ми показа, тъй като това трябва обществото да знае какво се случва с неговите ценности. Тоест, без да бъда повече обстоятелствен, искам да кажа, че факта, че се събираме тук да разсъждаваме на тая тема и че господин Йовчев, Здравко Йовчев, господин Йовчев е провокирал това нещо, както един друг художник фотограф преди няколко дена провокира с една изложба в Градската галерия по повод на тези крепости, които се изграждат. Да. Тоест, фотографите стават един много интересен стимул за един, как да кажа, сигнал. Имаше един друг фотограф от Кюстендил преди години, който представи една кория, такава, борая в Кюстендилския край, която беше, Казалъжкия край, извинявам се, която беше изгорена. Тоест хората, за да използват дърветата и слагат вътре, това са дървета от Първото българско царство, от което слагат вътре парцали с газ, за да изгорят и да ги продадат като дърва за горене. По този повод се оказва, че България е на първо място по износ на дърва за горене. Тоест виждате какво означава нашето наследство, какво се случва с него просто. Говоря наследство в най-широк смисъл и природно, и културно и така нататък. Следователно, в крайна сметка, нашата система за опазване днес е дълбоко деградирана. Дълбоко деградирана. Тя е дълбоко неспособна да се справи. И икономическите интереси властват в пълна сила. А в този случай тези сгради се чака да паднат. С този закон някой да се вземе да изясни този закон, който сме мислили 90-те. Ами това явно ще стане с натиска на обществото, защото ние виждаме, че в Народното събрание бяха предложени тези спорни промени, които включително и професор Кръстев е участвал в това, което форум Културно наследство предложи. Тук виждам и архитект Явор Банков, бихте ли казали вие някакво друго? Може само да се кажа, дружите. Благодаря на професор Кръстев. Аз ще се спра специално на къщата на Фингу, защото тя е много показателна за състоянието, за което говори професор Кръстев. Тази къща, която действително е един, беше един европейски паметник на архитектурата, в момента е доведена до състояние да няма подове, да няма нищо, голи тухлени стени, а на горния етаж сами да излетат всички черчевета, прозорци и т.н. Много показателно е, че тя е собственост на много богати хора. Тук се сменят хората, собствениците, но собствениците при всички случаи са много богати и с много силни властови позиции. Преди няколко години една млада журналистка направи едно предаване за нея с обстойно проучване, разговори с тогавашния главен архитект. Заради това, че тя в една телевизия обяви, че тази сграда е застрошена, резултата беше нейното дисциплинарно уволнение. В момента виждате същото нещо. Позволява си този анонимен собственик да нарежда да не се показват снимки от сградата. Това е един изключително огромен проблем. Проблем, който и с къщата на ягодите. Проблем, който какво може да се случи с тези сгради, не показва Прошеколопиво. Прошеколопиво, което като фабрика може да се запази и да се строи нещо, в момента е един архитектурен апокалипсис. Друго яче не може да се разчете. Това стълпотворение на десетки хиляди декари разгъната застроена площ, която дори с инфраструктурата на ВИК, на ЕО, която съществува в града, е проблематична.
наистина много е важно, много е важен гражданския натиск за нещата. Оказва се, че неща, които конституционно, както подчерта професор Кръстев, трябва да се спазват, те не се спазват нито от съда, нито от съответните институции в лицето на Министерство на културата. Натискът трябва да бъде огромен. Както виждате, министър-председател обикновено реагира, ако някое кръстовище се окупира. За жалост това се случва. Разумните доводи, професионалните доводи явно все още не се чуват в тъй наречените високи етажи на властта. Искам да кажа нещо и по повод на централна минерална баня. Тук ние имаме коренно различни позиции с професор Кръстев, как и един от кандидат кметовите си изразите. Сграда, централната минерална баня, сградата на централната минерална баня е свързана с ПП на София, минерални изводи. Функцията и като баня, извинявайте, с налъмите и с тащищата ли ще ходим да се кърнем? Както беше денето професор, доктор Чубанов каза, че водата не е добра за къпане. И дори да се направят съответни там процедури, трябва друга вода да се използва. Моето лично убеждение е, че това беше една изключително добра находка на Столична община. В сграда, която е символно свързана с пъпа на това селище в хилядолетията, да се разположи експозиция на музея за историята. Разбира се, това са различни гледни точки, но там има и други проблеми. Ще ви го кажа. В момента, в който бяха спрени водите в басейните, стените бяха в нещо като лошащ се кашкавал. Те просъхнаха, заздравиха се. Имаше по повод на една изложба, не знам чие решение, да се пусне водата в един от басейните. Моментално се появи същия. Професор Храбър Попов, който мисля, че е направил най-сериозното проучване на банските сгради, изключително ясно и точно, той е от 1942 година, ясно и точно формулира, че водата и парите, които са агресивни, влияят изключително зле на самата конструкция. Добре, това не е абсурдно, тогава в лявото крило ще правим спа, в другото крило ще е музей, да? Това е много голям абсурд, ако се пусне водата в банята, това е цялата експозиция абсурда, на София, е, пак се реши част от тази сграда да бъде за някакви други функции. А точно тези... Тя е била в баня, толкова ли са? Добре, вземете си тащата и налъните и... Добре, благодаря на архитект Кръстев. Искам три разлъжения. Да, разбира се, задавайте си въпроса, няма. Ами не мога да приема решението на инициативния комитет, този важен проблем да бъде прехвърлен на гражданите. Ето аз сме гражданите, ние тук. Разбира се, няма да бъде прехвърлен на гражданите. Обща купя няма пари, трябва да ви заявя, че ние всичките тук няма пари. Нямаме пари за тези обекти. Ами разбира се, че така толкова. Тук се коментира нещо друго, че явно нашите управници, явно нашата местна власт и централна власт не иска да така да придвижи тези обекти да бъдат защитени и да бъдат експлоатирани по правилния начин. Не е само... Това сме се събрали днес тук, за да върне внимание. Няма да продължа, няма да говоря много. Този проблем не е само проблем на културното наследство. Той е проблем и на туризма. Защото София е туристическа дестинация голяма. Това е проблем на Министерство на народно здраве. Защото всичките тези сгради, които ни гледат тук по фокусите, бяха медицински центрове. И там се влизаше с
ходотайство, не се влизаше така спокойно. Си, можеше да се отиде с ходотайство. Точно така, да. Бяха медицински център. Помниме ги тези времена. Това е проблем и на енергетиката. Защото тази минерална вода, която изливаме в реката, носи много калории, топлини и може да отопляваме 2-3 квартала с нея. Това е проблем и на прокуратурата. Зато и защото да стигнем до тези сгради тук, които виждаме, това е престъпно нехайство от страна на общината и на другите ведомства. Добре, благодаря ви. Тъй като времето съвсем ни напредна, може и последно ще дам думата на... И още искам да кажа, че се изказаха глупости, че били негодни минералните води в Софийското. Това били високо минерализирани. София има 40 извора, които са слабо минерализирани. Абсолютно правилно. И не са силно минерализирани. А и силно минерализираните и те са нечепни води. Само, че не се пият. А тези води в София са питейни води и лечебни води. И това, което говорите тук, е безобразие. Абсолютно, не мога да го слушам. Само промените тона. А и това за банята софийската, че била агресивна водата, че мазилката падала. Ами има инсталации за това, бе, господа архитекти. Има обезмъглителни инсталации. А има ли такава инсталация? Няма, трябва да има. И тогава тази влага ще излиза навънка. Добре, благодаря за това ваше мнение. Последно искам да закрием нашето събиране с няколко думи от архитект Любин Спил. Трудно е да се изказвам след това, което казвам на експерт в тази област. Аз ще се изкажа по два въпроса. Единият е за централната минерална баня на София, защото доскоро бях служител на музея за история на София, който стопанисва тази сграда и имам поглед отвътре за някои от нещата. А второто е за закона за културното наследство. Но ще започна отзад напред, ще започна с закона. Закона и сега дава достатъчно много правомощия на общините и на държавните органи да се грижат за културното наследство. Института на ипотеката вече многократно се каза, освен многото глоби и всякакви други видове санкции, които са предвидени, които обаче се обжалват в съда и това забавя процедурите и докато се реши въпроса с глобите, къщите обикновено са вече в съвсем застрашено състояние. Но все пак ипотеката е една възможност, която е дадена на общините, на чиято територия се намират застрашените обекти. А в случай, че се докаже, че собствениците не се грижат, да ипотекират имота и да използват средствата за неговата реконструкция, реновация и прочее. В случай, че сградата е разрушена, закона предвижда изричното изискване тя да бъде възстановена в близък до оригиналния вид. Така че всички собственици, които си въобразяват, че като съборят сградата, това ще им отвори широко вратите за ново строителство, за нови инвестиции, по-големи обеми застроени и прочее, се лъжат. И биха се лъгали, ако съответните контролни институции са си на местата. Това са инспектората към Министерство на културата и инспектората към всяка от общините. Така че не е въпросът ние да свършим работата на общините и на Министерство на културата, но нашата работа би могла да бъде на така будната обществена съвест, да дава сигнали, когато види, че нещо се руши или не се стопанисва добре. Защото пък от друга страна експертният капацитет не е достатъчен, за да могат да огреят навсякъде тези хора. Нито не могат да покрият цялата територия на страната, дори и територията на столицата трудно се покрива с двама или трима души, които отговарят за това. И да, ама все пак това са знакови къщи, които... Така е, аз не съм адвокат на общината. Да, истина е, аз съм един от авторите на една петиция, която 2007 година беше изготвена и по която има обратни становища и от Министерство на регионалното развитие, и от Министерство на културата, от главния архитект. И в край на краищата директора на Института за културно
недвижимо културно наследство, аз казваше за паметници на културата, беше даден под съд за това, че беше позволил еднолично, беше разписал заповед за изготвяне на работен устройствен план за парцела, който даваше възможност сградата да бъде пристроена, настроена с няколко етажи и да по целия терен на парцела да се направи подземен гараж, което съсипваше и дърветата в за къщата на Фингов. От тогава обаче чух съвсем наскоро, че делото е приключило благоприятно за бившия директор на Института за паметници на културата, но, както виждате, крайно неблагоприятно за къщата. Тя продължава да се руши и делото в никакъв случай не беше това, което спираше мерките, евентуалните мерки, които могат да се вземат от районната община и съответно и от столичния общински съвет и кмет. Добре, някакви други прецеденти, защото явно ние... Случая с Алабин 39, който професор Кръстев цитира, е аналогичен. И там има предписание къщата да бъде възстановена. Но това не се прави и оттам нататък следват, би трябвало да следват също някакви юридически процедури. Но истината е, че властта, държавна или общинска, е много слабо. Това е истина. Властта, ако има кой да ги прилага. Благодаря на архитект. Само още тази думи за банята. За банята. Решението да се отдели една част от сградата на бившата централна минерална баня за културни функции дойде в един момент, в който сградата беше абсолютно съсипана. Толкова съсипана, че не само прекрасните майолики по фасадата бяха изпопадали, а и отвътре беше използвана като обществена туалетна и даже бяха намерени и няколко трупа. Защото наоколо беше пазарище, не знам дали се спомня. Така че общината реши, че това е най-добрият вариант с тогавашния главен архитект Стоян Янев, да се потърсят възможности самата община да вложи средства за възстановяването на сградата. Няколко процедури за отдаване на концесия на сградата или на части от нея бяха проведени, включително и преди година и половина последната, и не се намери концесионер при тези условия, които се предлагаха, който да се съгласи да вложи средства, защото сградата е паметник от национално значение и там не е въпроса само да се направи баня. Колкото и модерна да е тя. Въпросът е, че сградата трябва да бъде възстановена в близък до автентичния вид и да бъде поддържана по този начин, което натоварва всеки евентуален инвеститор с доста големи допълнителни финансови ангажименти. Това е проблем. От друга страна, тази сграда се намира в най-оживения център на столицата, където не достигат паркоместа за държавните служители, за служителите на музея, пък изобщо няма паркоместа, има и редица други обществени сгради наоколо. И същевременно градинката не е от такъв вид, че да предразполага към отдих, каквато е функцията на, на един спа-център. Моето лично мнение е, че достатъчно добре са разположени и Овче купел, и банята в Банкя, и банята в Горна баня, в парково среда, и ако те биха били възстановени, биха били едни прекрасни центрове за отдих и биха привличали и туристи, разбира се. Благодаря ви. Сега, преди да закрие нашия домакин Маргарита Николова от Стройко, искам да ви благодаря на всички вас, че бяхте тук и да ви уверя в това, че нашата общност, която създаде преди 5 месеца, така първите ни срещи бяха в някои от апартаментите на някои от нашите съмишленици, ще продължи в същия дух, ние няма да се откажем. Ние естествено имаме приятели в средите на инициативата Правосъдие за всеки, също така в инициативата, която запазва нашите плажове, Корал, Карадере. Така че ако трябваше докараме и кемпарите, за да запазим някоя къща, това е ясно. Но
в крайна краща продължавайте да бъдете така активни и трябва да запазим това, тази наша общност и да вървим напред. А Маргарита, заповядва. Аз само бих искала да кажа, че нашето изложение винаги е било свързано с архитектурата, строителството и обзавеждането и винаги се е стремяло да наложи една по-висока култура на дома, култура на архитектурата и въобще култура на средата. Нашата цел беше да популяризираме този наболял проблем с разрушаването на паметниците на културата и смятаме, че целта беше постигната и благодаря на всички, които помогнаха за това нещо. Кажи няколко думи, искам да първо да ангажирам внимание за сега, поздравявам, защото аз от 4 години правя същото. Възхищавам се, много ви се радвам, и ви се предоставя да се събира на всяка всички. Аз ще давам активен с много думата е дадена на господин Йончев. Нека каже няколко думи преди да сте си тръгнали. Много благодаря, че сте тук. Благодаря на стройката, че... Моля за внимание! Казвам благодаря на всички, че сте тук. Много съжалявам, че закъснях. Благодаря на партньорите, с които успяхме да направим тази изложба. На първо място стройка, които поеха инициативата и форум културно наследство, които пък успяха да създадат тази, как го нарича, съдържанието, този дебат, който се е случил тук, за което отново съжалявам, че не успях да присъствам. Бях в Ловеч, там имаше събитие свързано с лагера. Там, надявам се, че са ви интересни снимките, плюс историите. За мен по-важни са историите, нали, все пак тези снимки, дори не знам дали са интересни. Много хубави са снимките. Да, просто самата действителност отразяват. По-възрастните се спомняме за тия бари, гледаме за тях. Изключително вълнуващи са снимките и докосват досадно. Бих желал в бъдеще обединени усилия с това ние да ги покажем и разкажем на повече хора, защото не искам да се изолираме спрямо целия свят, цялото общество, което е в България. И това е моята цел, да достигнем чрез тези снимки, да достигнем колкото се може повече хора и да разказваме повече за тези сгради, защото тези сгради са създадени от хора. Хора са с ценност. Сега след това събитие, което бях в Ловеч, съм още по-шокиран и стресиран от деянията на комунизма. И за мен става още по-ценна тази тема да продължава да съществува. И поради тази причина и други също продължавам тази година. Имам един голям проект, който предстои. Той обхваща цялата страна. На национално ниво вече имаме с няколко организации изградена така структура, да наречеме, с няколко медии, с други организации, да говорим за нещо голямо и надявам се, че ще намерим и финансиране, някой ако има така физически около няколко хиляди лева, може да ги сдели за една такава инициатива. И мисля, че ще се получи много добре. Като говорим за 20-25 истории, това са само 7 сгради. А в една история може да има и няколко сгради, като например братя Симеонови, които имат и във Варна, в Русе, мисля, че и в София такива все още запазени. Чрез снимките ще се опитаме да разкажем за това поведение, за тези хора, за тези
за това общество, което е половината убито, може би, другата е загубена като ценност. Така че в днешно време липсва ни добрия пример и надявам се, че сме го показали именно с добрия пример, с положителното, а не толкова с отрицателните неща. Тези снимки по такъв начин са направени, че именно да провокират ценности, това да ги цениме тези неща. Така че отново благодаря, че сте тук, много се извинявам, че закъснях малко около 120 минути. И отворен съм за въпроси, ако има някой, наистина. Да влезем отново в дискусия, до 8-9 часа ще свършим. Аз искам да благодаря на Здравко от името на всички пазители на наследството, които толкова години се борим и не можем да постигнем това, което той го направи за отрицателно време, благодарение на неговото изкуство. Наистина, благодарим му от все сърце. А също така и на куражата, и на автоматическите модели. Да. Накратко мога да кажа няколко думи. Днес, понеже тук имаше няколко телевизии, проявиха интерес. Надявам се, че ще помогнем по някакъв начин да се експонира това, което е направил Златко. Също така, Здравко, извинявай, днес просто много имена трябваше набързо да запомна. Надявам се и през май месец, както така планираме, да направим един форум на Софийския дискусионен форум. Знаете, че ние, наша тема е последствията от тоталитаризма, така че най-вероятно и там ще намерим място за неговите фотографии, пък и този път ще бъде посветен на културното наследство. Ние имаме така разговор и бъдеще с него и надявам се това да помогне за напред, за да запазим това, което останало. Всичко добро на всички и благодаря ви, че бяхте. Ако някой иска да се снима с мен. Ще ни за Ловеч, какво беше? Всички се интересуват. Ловеч беше за първи път община Ловеч обръща внимание на този проблем и на дълго време това нещо не се е разказвало и хората го знаят този лагер като лагера на хулиганите. Т.е. там са били хулигани. Но това е, дори няма истина в това нещо. Пращани са политически затворници, хора, които не са могли да бъдат осъдени по нормалния ред, са пращани нелегално, един вид нелегално, извън закона. Дори местното управление на полицията, милиция тогава, не е знаела и са им препоръчвали да не ходят на това място. 3 години там са минали около 1501 човек според данни, 150 са намерили смъртта си там или са били убити. Да не говорим за какви извращения имало. Общо взето са чупили скали и са ги слагали във вагони 3 години. Аз това не го знаех. Аз съм от Ловеч, но не го знаех. Така, да. И сега след това събитие, наистина по инициатива на новия кмет, тъй като предишният кмет около 20 години, или мисля, че 4 мандата е бил, новият кмет поема тази инициатива и за първи път наистина общината вече участва и инициира отбелязването и паметта на тези хора. Това събитие аз отидох и го заснех по моята програма, която се стреми да подпомага именно такива инициативи и проекти. Казва се програмата Арт-Фото Фонд. В един месец отделям около 2 дена. И аз го наричам дарение спрямо обществото. Тоест, аз мога да отделя 2 дена от безценното си време и да подпомогна една такава инициатива, проект, гражданска комитет или така нататък. Това беше моето посещение там. Надявам се, че в близко бъдеще ще има и снимки, които да видите. И така. Как правиш ли сервис за обекта? Интересното е, че понеже е онлайн публикация, в коментарите хората дават предложения. И по този начин аз, започвайки от Овча купела, заснех и Горна баня, и Банкия, и къщата с ягодите, и Фингов.
тези двете са по моя инициатива. Специално с идеята да стартира големия проект. Предстои е сега едно пътуване до Русе, което е свързано с няколко проекта, които там ще извърши. Те са на основата наистина на културното наследство и архитектурата. А Русе? Много искате повече желание на Русе. Буров, Симеонови, Симеонови. Има... Първите европейски градове? Да. Да, колеги, не знам. Други въпроси. Провокирайте ме, моля ви се. Аз не знам дали... Аз се провокирах вече. Дали се познавате с тази група от социолози магистри, които направиха един проект за изчезващите къщи и той излезе като книжка. Да, изчезваща България. Изчезващите къщи на София. Те започнаха с един снимков материал на над 300 проекта. И постепенно свиха и направиха портрети на 11. Аз исках да направим нещо от дълго време, но те не могат да се организират. Да, за съжаление. Още въпрос. Поне три. И не ви пускам. Още. От някой млад човек също заинтересован ето от този клон на столовете. Няма ли? Не. Може, но не съм го организирал до там, че да ме доброволчи. Понеже предстои, той сега е събота неделя, посещението и не мога. Но за големия проект, който хваща 15 града, ще трябва много ресърч, много проучване за нещата. Ще трябва комуникация с хората. Това нещо, ние сме процес на този изпускаване, ще трябва наистина допълнителна помощ. Мога да дам няколко визитки, една-две, или на моя сайт. Фейсбук имам уебсайт. Имам там. Да. Но ако искате после да приключим с още 5 въпроса, разбрах че мога. Очаквате ли в далечно бъдеще да има и хартиен вариант на цялото? Да, големия проект, който пак казвам, цялата страна ще завърши декември. Идеята е да завърши с едно издание от около 100 листа, не знам. Това е само предположение с историите и с снимки от тези места и изгради. Като наистина важно да се подчертае, че там не ме чувате за това ви. Че няма да се заснемат само западащи сгради, а и примери, в които има нереставрирани такива и живеещи в съвременен свят. Давам за пример къщата на Андрей Арсов, на Мальовица, не знам коя точно беше, планината, улица тук в София. Това е мястото, на което се помещава Фондация Америка за България. Те се реставрирали в детайли. Пряка успора на един вид. Това е и част от проекта, т.е. да се покаже не само някакви западащи места, но и наистина примери, в които не е много може да реставрирана е цяло. Не знам, аз съм специалист, но на пръв поглед изглежда така. В Русе има много такива сгради реставрирани. Дали с повече намеса от съвременния строителен жанр? Или... Да. А някой засрамил ли се? Тези хора се засрамиха от къща на Фингов и там стигнаха, че да ми звънат чрез адвокат и да извършат ли такива неща. Нормално е, живеем в България 21 век, наричате постмодернизъм, все още партизанщите седат и влияят и те са един чудесен пример. Тъй като аз не искам да се занимавам с такъв тип комуникация и междучовешки отношения, предпочитам да инвестирам наистина енергията си в нещо по-ценно. Но те интериорните снимки са в мрежата, нали? Всеки
може да ги видите от ваши. Преди ще ти ги знаем. Да, за сега съм ги свалил. И от мрежата? Не се вижда, да. И от мрежата? Да. Какво е тяхното желание? Той е много чудесен пример как, нали, каквото поискаш, такова получаваш. Каквото повикал, такова се обадят, те, нали, вече са на прокурор, доколкото се разбирам, от страна на Столична община. Столична община ги е дала на прокурор. Собственици. Нали, те, това им беше заплахата един вид. А къщата отново се продава. Тя е проведена в едно от най-особените списания за продажба на имоти. Тя се продава пак. Продава се, тя от години се продава. Мисля, те... Сегашните собственици имат ли нещо общо с Теодоро? Купили се 27 от тях. Сегашните собственици се казват Бългерия, Гастръп Шалхаус и представляващите Монумент Хотел, Марта Лаус и Атанас Бергилов. Само в София може да се снимат сигурно около 100 къщи, които имат. Правили са проекта на... Да, автентично запазени, заръчащи се, не знам. Наистина, има много неща. И това беше големия проблем. Ние от много истории. Значи, идеята за този проект, пак да се върна на него, беше да разкажем такива истории, които наистина да провокират хората. Защото не само сградата е важна, но всъщност по-важно са хората за тези неща. И ние, за да разберем повече за миналото си, трябва да разказваме техния житейски, професионален опит. Имаме много, много истории и това, което успяхме да следем, е до 30-35, което е комбинация и с такива подобни сгради. Това нещо ще се случи тази година и сега в следващата седмица имаме едно такова пътуване. Може би ще се срещаят нещата, да видим. Дали ще стигнем и ще се върнем живи и здрави. Имаме подкрепата на община Русе. Общо взето, това е моята цел, да бъдат свързани институции, бизнес, местен бизнес, неправителствени организации. Така както трябва да седи една тема, обществена тема. Тук да направих, че има въпрос. Може би е било от другата страна. Един американски архитект, мисля, че се казва Кан. Вие знаете сигурно. Има един филм, който върви в фестивала Студентски сега. За 6 места по света обществени сгради. Започва се от Вим Вендерс с филхармонията в Жени. В 3D цяло посланието и един архитект там, който е направил един изследователски център в Штатите, Роберт Редфорд, на филма казва така: сградите са строени от хора, но сградите оформят следващите поколения и хора. Така е. Който не го е гледал, може би му го препоръчвам горещо. Това е връзката между хората и сградите. Така е. Аз не мисля, че съм приключил, защото избрах, че е това.